Сой Луна. Има въпроси, по които с теб не можем да бъдем на едно мнение. Ще се вадят заключения. Очевидно е, че Матео още те обича, както и ти него. Ще се създават съюзи. Изглежда нямам друг приятел, освен ще се изпробват приятелства. Вече те е грижа какво правили. Наистина ли имаш чувства към Амбър? Объркан съм. И истината най-накрая ще се разбере. Но искам да узная истината. Луните никога няма да се добере до истината. Сой Луна, последните епизоди от сезона. Завръща се в понеделник, 19 март от 18 часа.